да завърши с вино червено, а това е добро начало за днешния ден, за да кажа на всички добър ден и добре дошли, винопроизводители, добре дошли лозари, добре дошли приятели на Трифон Зарезан, добре дошли приятели и народно читалище Никола Йонков Вапцаров, 1908. Радвам се, че за пореден път тук в фоайето на читалището се събираме всички ние, които почитаме по стар стил празника Трифон Зарезан. И така, за пореден път, ние със съдействието на община Червен бряг организираме конкурс за най-добро домашно вино. Това е в навечерието на 14 февруари. Това е днешния ден, макар и фатален за някои 13-ти петък като число и ден. Ние решихме, че този ден с огреното слънце тук е най-подходящ за изгрящото червено вино, което вие сте се представили. А пробите не са много, но са достатъчни и квалитетни, за което после журито ще даде своето мнение. А само ще напомня, че този прекрасен празник от години се тачи от нас, българите. Тачи се и в миналото, като незапомнена тази традиция, за да се пренесе в днешно време. Младата булка вари кокошка, слага от най-хубавото червено вино налива в бъклицата, прави погача, месия, печея, с лозови листа и украсява и всички тези три вкусноти слага в шарната турба и стопанина по ранни зори се отправя към лозето. Там се обръща на изток, три пъти се покланя, прекръства се три пъти и три пъти полива с червено вино лозята, от които е отрезал три пръчки. Счита се, че това е знак за бъдещето благополучие и плодородие. Може да се поръси главината на лозата с пепел от огнището от бъдни вечер. Това е традицията. Предполагам, че някой от вас я спазва, но други ги усъвременили в днешно време. И това днешно време неотдавна ни подсказа, че е добре винопроизводителите в нашата община да се съберат и тъй да се похвалят на мало и голямо за добрата реколта и доброто вино, което те са направили червено и бяло. И така и ние, екипа на Народното читалище Вапцаров, решихме за пореден път да осъществим този конкурс, за да изберем в края на нещата, когато капне червената капка от хубавото изкрящо червено вино цар на лозята, да му връчим короната и медал първо място. А после българина си знае, налива си от виното, хвали се, слага везе и шумно забавление в днешния ден, който се превръща в голямо пиршество на утрешния ден, 14 февруари. И така, аз искам само да напомня. 2005 година Емил Стефан Тошев, 2006 година Иван Василев, 2007 година Галина Димитрова, 2008 година Бено Вълчев, 2009 година Валентин Тиков, 2010 Павел Иванов, 2011 година отново взима чашата с червено вино и короната Павел Иванов, 2012 Марин Милев, 2013 Цеко Нинов и 2014 Цанко Бабов. Кой ще бъде днешният цар на виното, ще каже уважаемото жури. Дегустатори като жури тази година са Йордан Кътовски, аплодисменти за него, Момчетовска театро Яхе, Цветан Цветанов, учител в професионална гимназия по хранителни технологии, аплодисменти за него, и разбира се председател на настоятелството на читалището, който е председател на дегустационната комисия, господин Христо Ангелов. Аплодисменти за него. Ето тези тримата от сутринта, т.е. от сутринта, от един часа се трудиха, за да кажат кое е най-добро бяло вино и кой ще е цар на лозята. В унисон с
с това, което казвам, искам да ви кажа, че аплодисменти освен към журито, може да отправим и към нашите гости от общината. Това е заместник кмета господин Манов. Аплодисменти за него. И неговите дами от дирекция хуманитарни дейности. Те ще ни помагат при връчването на медалите в днешния ден. Преди това искам и така, за всички вас, като настроение, да дам думата на председател на журито, да поканя едни 4 девойки и един младеж, 3 девойки и един младеж, които ще ни попеят, за да вкарат освен настроение с виното, настроение с песен. И така, аплодисменти за квартета от вокалната група за забавни песни, Силвия Ангелова, Силвия заповядай, Светина Данчева, Макарина Миткова и Веселин Иванов. Yeah.
Винаги съм казвал, и може би трябва да го потвърдя, а вие ще се съгласите с мен, че когато има един мъж, който има значимост в винопроизводството, до него винаги стои една прекрасна жена, която купае лозето. Аз се радвам, че освен нас мъжете тук, сред нас има и жени, освен че помагат на мъжете в купането на лозето и в брането и правенето на вино, а и сами те са винопроизводители. Но за това ще стане малко по-късно. Аз сега искам да ви кажа, че това мероприятие се осъществява под егидата на община Червен бряг. Инициатори е читалище Вапцаров, а помощници, тези, които ни помагат в днешния ден това мероприятие, този конкурс да се осъществи, искам да ви кажа, че това е Вени Дихов, аплодисменти за него, тези прекрасни паници, които по-късно ще опитаме, винарска изба, телишко вино ще пиеме, тези и в лицето на Станимир Дончев, аплодисменти и за него. Женерали в лицето на Георги Николов, аплодисменти за него. И разбира се за всички... Ага, чакай. Има едни приятели от фирма Auto Christo, едноличен търговец, който ни помогна в това да осъществим мероприятието, като добави малко сирене, малко кашкавал, хапки и маслинки. Но това ще го вкусим по-късно, а сега искам да дам думата на журито. Чаша вино винаги пречи на последния. Така, аз ще го кажа със свои думи, а вие няма да имате нищо напротив да кажа кой озъма. Защото тези кебапчета отвън, които нашия приятел Андро пече, са за вас, приятели. С неговото съдействие вкуснотия. Нямате представа как вървиш червеното и бялото вино и всичко това, което сте си донесли в днешния ден, да се похвалите тук, сред себе подобните винопроизводители. И така, представата на журито, критериите, начина на оценка и въобще всичко свързано с оценяването на виното, количеството, броя, всичко това, Христо Ангел. Добър ден и добре дошли и отново име, както всяка година успяваме да се съберем, въпреки че е петък 13-ти, мисля, че никой не е фаталист. Тази година беше естествено да бъдат по-малко вината, 23 червени и 16 бели. Миналата година знаете, че червените бяха 38, ако не ме лъже паметта, и около 22 бели. Критериите, по които журито оценяваше вината, са бистрота, цвят, букет, вкус и типичност за нашия район. Това са петте критерии. Като общата оценка не трябва да надвижава 10, но прието е за цялата страна домашните вина да не надминават цифрата 8. Някой ще попита защо. Сами разбирате, че в домашни условия не може да се направи такова вино, каквото оправят технолозите в истинското вино, в Винпром. И така, не че не е истинско, става въпрос за научната технология, по която се правят вината, която ни изнасяме. За Япония, за Китай и за Англия и за всякъде. Българското вино е прочуто. Домашно вино за сега се още няма. Не е намерено да се изнася. Значи може би има и рецепти в Винпромите. И така, доста дълго време, дали, въпреки че бяха малко вината, общо взето нямаше нещо, което така да се открои пред комисията като вино. Това е хубаво, че тази година нямаше, като миналата година,
мътни вина. Просто дали бяха от едното и от другото, две вина. Всичко друго беше, особено белите, страхотна бистрота. Но тук са малко точките за бистрота и за цвет, така че смисъл такъв, половин точка се дава. Най-много се дава за вкус и за букет. По 3 и по 5 точки. И така, понеже доста теория чухме от Любо, сега да почнем с резултатите. Бели вина, разбира се, защото почваме от тях, тъй като всяка година повтаряме, че няма песен за тях, но като достатъчно си вземем, почваме и да пеем. И така, на трето място от белите вина е проба номер 31. Номер 31. Аплодисменти! На второ място е проба номер 38. Аплодисменти! 38 номер! И на първо място за белите вина е проба номер 6. Съмнява в нещо,
Ще го покани. Значи на първо място и цар на лозята тази година е проба номер 35. Тук ли е стария цар на лозята, миналогодишния, Бернарда? Господин Бернарда. Към камерата може. Към камерата. Сега. Така, сега искам само няколко думи да кажа. Годината беше много тежка за нас, лозарите. И аз гледам лози и знам какво направих. Въпреки, че не точно така, както другите го гледат, защото имаше по 12 или 15 пъти да го разпълз. Аз успях само 5 пъти и нищо и не набрах. Пожелавам преди всичко, може да и тази да стари баба вещата не да. Пожелавам преди всичко здраве. Много успешна година 2015. И нека бъде най-благоприятната за нас, лозарите. Но, още веднъж искам да подчертая, както е миналата година. Значи, вънка виждате, че пише Ден на лозари. А тук е така, като гледам, имаш и вина, които от дъбник, от кръчмата, защото сме взимали от там, от телиш, от кръчмата, от пазара, мерлото, от и такова беше и виното. Става въпрос, че искам по-старите лозари да предложат по какъв начин ние действително да се направим Ден на лозари. Миналата година предложих да го разделим на лозари и на винари. Сега връчвам на най-добрия, нали, там, цар на лозята. Той има лозе в Чумаковци. И гледа много добре. Ако някой се съмнява, може да се качим и да го видим. Но, пак почертам, да, може и някой друг да го гледа, вашето че в неговия двор. Вашето че в неговия двор. И така, още веднъж, много, много здраве на вас и вашите семейства и нека тази година се роди богата реколта. Благодаря ви. Преди аз да кажа последните думи като край на словесната дейност, преди чашата червено вино, искам да дам думата на Павел Иванов, сегашният цар на лозята. Аплодисменти за него. Най-напред благодаря на журито за реалната оценка и 2010 година при награждаването казах, че лозе се гледа с любов, а вино се прави с двойно повече любов. Постарал съм се, сега след малко ще ви предложа да опитате това, с което спечелих първото място. И нека тази любов се разпространи на всички вас, поемам неговата реплика, за да вдигнем чаши с виното, което ние ще ви предложим, с вашето вино, което го носите, с по едно кебабче, парченце, баница от Вени. А аз дигам чаша за всички вас, винопроизводители, приятели на читалище Вълца и на здраве! Да, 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 да
Срабството не е край.